Здравейте, пичи, здравейте и добре дошли, аз съм Преславите от Трит Иванов. Днес е 14 март, нещо такова. Една седмица ни дели от пролетта, за тебе баба зима, да го духаш ти и целото ти семейство. Равноденствието, дами и господа. Днеска се прибирам в 6 часа сутринта. Не знам дали знаете, не знам дали сте се интересували някога, обаче как да ви го обясня, да моя майката, как да ви го обясня? Значи, вижте сега, слънцето е тука, нали така? Е, това е слънцето. Гледайте са. Е, това е слънцето, нали така? И слънцето винаги, винаги, винаги седи в средата. Тоест не си точно средата, обикаля барицентъра на общата маса на слънчевата система, но то е обикновено в звездата, освен когато Юпитер и Сатурн не са от другата страна на слънчевата система и тогава барицентъра малко се изнася. И извън слънцето, т.е. слънцето прави малки кръгчета около барицентъра, защото Юпитер и Сатурн са много далече и са доста тежки, но както и да е, слънцето е тука. И тук е Земята. Обаче Земята, ще му ема майката, не седи право нагоре. Бам! Земята седи на 23 градуса, наклонена. И без значение къде в орбитата си, винаги е наклонена на една и съща посока. Тоест, Северния полюс, който представлява ръката ми нагоре, е леко наклонен, 23 градуса в момента. Така. И когато е лято, нали се сещате, когато е лято, то е наклонен към Слънцето. Тоест, затова деня е по-дълъг, защото по-малка част от северното полукълбо, като е лято, е наклонена надалеко от Слънцето. Така. И съответно, когато сме точно насочени към Слънцето, нали, нашия 23 градусов наклон на Земята е насочен право към Слънцето, това е 21 юни. Това е началото, края на годината и кулминацията на годината. Лятното слънце стоене е най-дългия ден в годината, нали така? Съответно, когато сме надалече от слънцето, това е Коледа. 22, 23 или 24 декември, най-краткият ден от годината, защото ние сме насочени на другата страна от слънцето. Но, нещо много интересно се случва в края на март и края на септември, така наречените равноденствия. По време на равноденствието, Земята се намира точно на 90 градуса спрямо наклона си, перпендикулярна на Слънцето, т.е. всеки един ден Земята спрямо наклона си покрай Слънцето измирава най-голямо разстояние. И в този период от годината, точно в който се намираме ние в момента, деня расте най-бързо, защото ние сме, наклона ни е перпендикулярен на Слънцето и най-бързо осветяваме все повече и повече от Земята. Дължината на деня и нощта се променя най-много, когато сме около слънцестоенето, зимното или лятното слънцестоене. Но когато сме покрай равноденствията, намалява или расте най-бързо. Тоест, в момента се намираме в тази част от годината, в която деня расте най-бързо всеки следващ ден. Нямам идея, може би около 3 минути по-дълъг от вчера, минута и половина по-рано изгрява Слънцето, минута и половина по-късно залязва Слънцето. И като го натрупаш това нещо върху половин година, от 24 декември до 21 юни, това е заради ексцентричността на орбитата на Земята, не се точно половин година, получаваме разлика в България от над 6 часа.